На 15 февруари ученици от 11 клас Дария, Дамла, Елис и учителите Румяна Неделчева, Пелагия Трифонова и Дамян Добрев провокираха обществеността и общинското ръководство в ОПК да четат стихотворения, посветени на Васил Левски. Със специално изработена от двете учителки брошура, опачени поканиха историята в своите домове и станаха част от нашите апостолски инициативи. Инициативата "Покани историята в своя дом" беше посветена на Васил Левски, патрон на единственото средно училище в общината. Целта беше колкото може повече жители на град Опака да се срещнат с представители на училището и да поканят историята в своя дом чрез брошурата, посветена на живота и дейността на Васил Левски и училището в Опака. Във всяка брошура беше поставено четиристишие, част от известни стихотворения за Васил Левски. На случайен принцип кметът на община Опака Гюнер Ашимов, Бахаре Мустафова замкмет, Румен Петков замкмет, представители на отдели в общината, читалището, общественици и гости на пазарния ден в Опака рецитираха с ентусиазъм и вдъхновение стихове за Васил Левски. Благодарим ви! С вашата съпричастност вие подкрепихте децата на Опака и им изнесохте урок по патриотизъм. О, знае, ти плачеш, майко, затой, че ти си черна рубиня, затой, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в... Гарванът грачи грозно зловещо, псета и вълци вият в мъглата, старци са Богу молят горещо, жените плачат, пищат децата. О, майко моя, родино света, защо тъй горко, тъй скромно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, над чий там гроб тъй грозно грачеш? Бате, кой е той синьок герой, Левски милобратче се нарича той. Умря той вече, юнашка сила, твоите ти ране скриха в земята. О, майко моя, родино мила, плачи за него, кълни съдбата. Криели го дебри, пещери скали, пазили го хора, зверове огни. Ех, братле, расти му, бързо хора. И днес върви, земята гневно тръпне, потресено от древните ни страсти. Обичаме героите си мъртви, живеем тихо, кротки, безучастни. И пак 18 град света в ръце чинно коленичим, пак очите си България все още чака своя син. Но идва Левски, идва да ни пита за болната ни съвест, за коража, за кривиците в мислите ни скрити, за раните от алчната ни жажда. Неговите думи дигнали на крак, ведени за можен, старец и хлапак. Имал глас на Славей и орлов замах, над сърцата ронни спускал се без страх.
Смелостта на Левски да добиеш ти, на смелчака, братче, всеки сторва път. Смелите с ракети утре ще летят. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ и мраз, плач безнадежден, навяват на теб на сърцето. Лъчи, там близо до град София, видя аз търчи черно весело и твоят един син, Българио, виси на него със страшна сила.